Уважаеми зрители, твой ден продължава и както вероятно вече знаете, когато видите този каш, означава, че влизаме на политическия терен и в разговорите, свързани с предизборната кампания. В случая ще говорим за подготовката за изборите, изборния ден и това, което ще се случва в чужбина едновременно с гласуването тук у нас. Даниел Стефанов, експерт по изборни системи, е тук при мен в студиото. Здравейте, благодаря за приятата покана. И Стефан Манов, който е член на Обществения съвет към ЦИК, когато традиционно, поради това, че не е в България, го включваме от разстояние. Здравейте, господин Манов, и на вас. Добро утро на вас и на зрителите на Мобилюса. Сега, да започнем с нещо, което вие, господин Манов, споделихте вчера пред Националното радио. С число говорите в случая. 30% по-малко са подадените заявления за гласуване в чужбина спрямо изборите през месец юни. Какво означава това? Какъв е извода, който можем да направим от това число? Има ли нещо тревожно и защо 30% по-малко наистина няма да отидат да гласуват? Нека направим уточнението, че подадените заявления служат, така да се каже, за една предварителна подготовка. Не отразяват непременно случващото се в изборния ден, защото, знаете, има така наречените автоматични избирателни секции, които се откриват там, където на предходни избори са гласували не по-малко от 100 души, така че не е необходимо, за да гласувате, да подадете заявление. Към тази сутрин, когато приключи подаването на заявления, спадате с 20% спрямо предходните избори, които на свой ред бележиха спад с 20% спрямо изборите през 2023 година. Значи, към 2023 година, само извинявайте, правилно ли е да обобщим, че 40% спад спрямо 2023 година? Ами 20 от 20% не е точно 40 по математическите принципи. Да, за това ви питам. Да кажем, добре. Не е точно 40%, но пак ли казвам, нека не се вторачваме в тези данни за заявленията. По-важното е да кажем, че в избирателните секции извън страната ще продължи да съществува тази незадоволителна ситуация, която аз наричам стоене на трупчета, да има създаден в основата на кодекса, в сърцето на кодекса, избирателен район извън страната, но в преходни и заключителни разпоредби да бъде сложен на трупчета в някаква перспектива до 25-та година. Избирателен район това, чужбина. Точно така. Избирателите извън страната гласуват само за партии. Не могат да гласуват за преференциален вод, за кандидатски листи и съответно конкретни имена и депутати. Тоест гласовете от чужбина, знаете, се преливат в страната по математическа формула, да не влизам в детайли, което води до това, че мотивацията на избирателите извън страната е по-слаба. Те не излъчват всъщност народни представители от, така да се каже, избирателен район, а излъчват само мандати, генерират мандати, които след това се персонифицират, т.е. въплащават се от хора от избирателните кандидатски листи в избирателните райони в страната. Това е стар проблем, който е показан многократно, който води, впрочем, до изкривяване и на вота в страната и на такива странни депутати с 470 гласа, например, имало във Видин 800 гласа в Кюстендил, спомняте си Бат Сали и така нататък. Това е един стар проблем, добре, който рефлектира върху мотивацията на избирателите. Задръжте сега до тук да спрем с вас. Ще се върна буквално след минутка-две, за да дадем възможността и на господин Стефанов тук в студиото, защото той реагира именно на този избирателен район чужбина, за който много пъти факт сме говорили, че трябва да се създаде. Това е едната позиция. Другата позиция обаче ми струва, че е вашата. Има ли нужда от такъв избирателен район чужбина, защото реагирахте така, докато слушахте господин Манов? Ми не съм убеден в това нещо, защото първо знаем, че всеки един депутат представлява цялото общество. Второ, какво да кажем за примерно господавателя на една партия, в който е гласувал за тая партия в неговия си район и не е излъчил депутат. А той няма представителство ли? Не, има представителство, защото България има пропорционална система. Това, че сме вкарали някакъв мажоритарен елемент, преференции и това, че опитваме да по някакъв не особено добър начин да персонифицираме мандатите, не променя идеята на тази избирателна система, която казва, вие гласувате за партии.
Прощавайте, но какъв е проблема? Пък избирателите в чужбината могат да гласуват по абсолютно идентичен начин, по какъвто гласуваме ние тук в България. Има един очевиден проблем и той е, че ние не знаем как, колко човека ще отговарят на един мандат там. Аха. Господин Манов, между другото, това е факт. Как да се случат нещата тогава? И не, така знаеме. Колко? Знаеме, разбира се, но колко? Да не влизаме в тая технология. Няма никакъв проблем. Въпросът е решен на Балканския полуостров от Румъния, Хърватска, Македония, наскоро от Прибалтийските републики, а традиционните стари демокрации сме го дъвкали милион пъти, Франция, Италия, Португалия. Тоест, държавите, които искат да имат равни права на техните граждани, които живеят извън страната, са намерили съответните технологии. Криенето за оправданието за технологията е просто нежелание да има равна тежест на избирателите. Каква е причината, господин Манов? Това е стар въпрос, който... Да, само ми кажете, за да затворим този въпрос с избирателен район. Причината, защо има, повече, защо няма желание? Причината е повече от ясна е причината. Да сте чули по чужбина да върват хора с пачки и да купуват гласове. Няма такива. Това е свободен вод на хора, които са свободни. Не зависят нито в ежедневието си финансово, нито в работата си, нито имат някаква, как да кажа, контролираност от местна власт, кмет, ела пешо тук с номер еди кой си гласува и така нататък. Кубик дърва. Да, веднага ще кажат, ами там в Турция. Ще видим в Турция как се гласува. Най-накрая има алтернативи. Да видим, ще сме разчупили този вод. Но, пак да кажа, в Турция никога не са определяли мнозинството в българския парламент. Най-много са генерирали два мандата допълнително, които никога не са решавали мнозинство в парламента. Много по-лесно да си купиш депутати. Ето виждаме, разбиваш една група на втория и ден, там половината пият при едните, при другите. Това е ежедневие. Вижте, проблемите в българската система идват къде? Идват от там, че вече хората не гласуват. Докарахме я до там. Вместо да кажем как да направим повече хора да гласуват, говорим как да отблъснем избирателите, като им слагаме пречки. Всякакви пречки. Гордост на Централната избирателна комисия е да ни обясни как не може да гласувате никъде другаде, освен постоянния и настоящ адрес. Примерно. Сега аз не казвам, че трябва да се правят революции в тази посока, но за национални избори вероятно може да се помисли за една по-голяма гъвкавост. Отпът този въпрос, банални са информационните кампании, банални са посланията, които се получават, и ми то е ясно, че няма да има висока избирателна. Добре. Господин Стефанов, по-голяма гъвкавост по отношение на гласуването, да коментираме това. И разбира се, за този избирателен район чужбина по отношение на гласовете в Турция. Всъщност така, аргумента на господин Манов е, че в чужбина няма купуване на гласове, поради това липсва и желание да се промени и да се създаде избирателен район чужбина. Първо за гъвкавостта. Значи, това е много, много специфичен въпрос. В изборите трябва да има баланс между това какво гражданите смятат, че трябва да се направи от една страна, колко удобна трябва да е процедурата от една страна и от друга страна сигурността на резултата. Естествено, че времето става такова, че се трябва изборната процедура да бъде така, че на хората да им е удобно. Но това не трябва да става за сметка на това как изглежда резултатът от изборите. Представете сега, че ние въведем една гъвкавост. Имало е такива дебати много. Едни избори трябваше да се гласуват от морето, от трафопостове и такива неща. Значи ние все пак от хем от една страна искаме да имаме представители, конкретни, персонифицирани представители за една общност. Хем след това казваме всеки да гласува откъдето иска. Нали? Той представител се опитваме по някакъв начин все пак да знаем каква група стои за всеки един представител в българския парламент. Нали? Според мен това е излишно усилие, но то е записано в нашия кодекс. Ние се опитваме да го следваме. И ако ние въведем такива неща, които са доста, между другото, конюнктурни бих ги нарекал, ситуационни, нали? От време на време сещаме, че това трябва да стане, след това имаме някакви други приоритети.
Ако въведем такава гъвкавост и кажем днеска не сме октомври месец, а сме средата на лятото и тогава всички трябва да отидат да гласуват от Бургас, от някъде друга, тогава абсолютно променяме хората, които гласуват от един район за кандидатите. Нали? Има там една процедура, по която ЦИК определя колко мандата се определят на всеки един избирателен район преди изборите. Значи ние това, ако го въведем, ще го съсипем. Другия вариант е всеки един човек да отиде да гласува откъдето иска, пък да гласува за листата, където е записан. Това за момента нашата изборна администрация не може да го направи. И тук това, което иска да ви кажа. Значи, какъв е основният въпрос в българските избори, който ние трябва да решим? Аз не мисля, че това, че някъде нямаш право на преференция или че трябва да имаш настоящ или постоянен адрес, е проблем за вас. Кара някой да не отиде да гласува. Значи, задържането от гласуване, не участието на избори, не се дължи на нито едно от тези неща. И ако ние продължаваме да ровим в тези неща, по-скоро ще съсипем системата, отколкото да я подобрим. Има основни неща, които трябва да следим. Изборите честни ли са? Администрацията прави ли, спазва ли закона? Създава ли нужните условия хората да гласуват? Сега, тук има едно сериозно обвинение, че Централната избирателна комисия нарочно прави така, че някакви хора да не гласуват. Аз имам много критики към Централната избирателна комисия, но тази не от тях. Така че не може постоянно да ровим в правилата за избори, просто защото в момента смятаме, че трябва нещо много бързо да се промени. Не, това, че не можеш да гласуваш по друг адрес, освен настоящия и постоянния си, за момента се съмнявам да спира някакъв голям кръг хора. Тези 30 и няколко процента активност не се дължат на това. Добре, господин Манов, има ли какво да репликирате в студиото господин Стефанов? Разбира се. Първо искам да кажа, че основният проблем на българските избори... Извинявайте, да. Не е технология. Основният проблем на българските избори не е дали са честни. Основният проблем е, че не генерират легитимност на институциите, когато гласуват 25-27% от населението. Дайте за това да поговорим. Това не е легитимност. Това е проблем, да. Ами разбира се, когато имате 455 000 недействителни бюлетини за общински съвети, т.е. над 20% от вота, това също е проблем. Но онзи ден прочетах, че избирателите на два щата в Мексико гласували от САЩ по интернет за губернаторски избори. Не за национални президентски, за губернаторски. Има интернет, има дистанционно гласуване по почтата. Разбира се, че можеш да си в Бургас и да гласуваш за кандидатска листа в София. И като не е важна персонификацията на листите, защо всички лидери отиват в 25-ти район на лидерската сблъска? Защо бустерите на политиците, фронтмените, отиват на две листи? Нали не са важни хората? Нали нямало нужда от преференция? Господин Стефанов си противоречи тогава да направим една национална листа, както е в Израел. Нали така? Да направим една национална листа. Ама вие ако не знаете, ние в момента имаме мандатите се разпределят на национална листа. Сега дайте да не заблуждаваме хората. Значи мандатите на партиите се разпределят по национална листа. Кое заблуждаваме хората, че има бустери на първа линия в кандидатските листи мандатите и всеки отива на партиите в район, се разпределят на национална листа. На национална листа се разпределят мандатите, казва господин Стефанов. Мотивира хората от имена. Когато ви пак ще имате листа на национална листа. Въпросът е, че имаме евроизбори с една национална листа и в нея българските граждани извън страната гласуват с преференции само за конкретните партии. Хора, които гласуват в страната. Да. Докато на национални избори българските граждани извън страната не гласуват. Разбирам какво каза господин Манов. Друг е въпросът дали това нещо има воля да бъде променено и ако се промени, какво означава това? Изчисляване на мандатите. Господин Стефанов, общо взето, контраргумент дава с изчисляването на мандатите. Не там само, каква е... Не само. Вижте, аз пак казвам, това не е в основните проблеми на нашите избори в момента. Аз не смятам, че това ще повиши избирателната активност в чужбина. Няма нито едно изследване, което да... Ами ще ви кажа, господин Стефанов, в френските граждани извън Франция са 1 милион и 400 хиляди в избирателни списъци. От тях гласуват
повече от половината е по интернет, дистанционно за 12 депутата. Как е станало това? Трудно е да правим обаче, господин Манов, аналогия. Да, не искам да заемам ничия позиция. Колко българи има зад граница? Колко българи има зад граница и откъде вземате тези данни? Айде сега да влезем в детайли. Колко българи има зад граница и колко са точни данните, които ще ви кажа? Веднага ще ви кажа. Ще ми кажете, ама данните са ваши. Има настоящ адрес, деклариран извън страната. В ГДГРАО има близо 800 000 души с деклариран настоящ адрес извън страната. Ми добре, който има настоящ извън страната? Ако кажете, че са 800 000 души и ако затворим списъка в чужбина само за тези, които имат настоящ адрес, окей, ама вие няма да съгласите с това нещо. Ама защо да не го направим? Какъв искате, е проблем? Румънските избиратели... Искате, и слушайте ме малко да чуете нещо, да имате за следващото участие други аргументи. Ще говорим така, аз мога да изляза от студиото веднага. Нека, господин Манов, моля ви наистина за уважение да имате един към друг. Не е красиво това така подмятане, да има аргументи, господин Стефанов. Всеки един от вас има своя авторитет. Не е красив разговор без аргументи и повтаряне на баналности. Румънските граждани извън страната имат избирателни списъци. Има интернет проверка за гласуване в избирателната секция. Вие влизате в избирателната секция, намират ви в избирателния списък в компютъра, гласувате, комисията ви отбелязва, че сте гласувал, не може да отидете в друга секция. Това нещо е въведено. Значи, държави, които искат да върват в тази посока, са намерили технологията и политическото решение и аргументите. А държави, които не искат, канят коментатори, които казват, че е много трудно и не може да стане, защото от трафо пост не може да гласуваме. Не, аз мисля, че спора изобщо не се корени в това, дали искаме или не искаме да се гласува дистанционно. Мисля, че всеки би се радвал да може да гласува дистанционно. А друга беше ябълката на раздора, по моя мнение. Само да напомня, че когато имаш референдум за въвеждане на интернет гласуване, активността от чужбина беше една от най-ниските. Добре. Така че да не злоупотребяваме с всяка една тема. Аз няма какво да отговарям на господин Манов. Ние сме имали наживо подобен спор. Той е един от хората, чието тези очевидно защитават в крайност правата на българите, които живеят в чужбина. Аз нямам нищо против неговите тези. Уважавам ги. Приемам ги, но не смятам, че всички са верни. И пак казвам, за мен трябва да има баланс между това какви права могат да се дадат на който и да било гражданин и това да има сигурност на резултата. Той да не може да бъде лесно променен, да не може да създава други проблеми в самото му изчисление. Имаме различни тези. Аз няма да го нападам, няма да влизам в. Да, не дейте, няма нужда. Аз между другото не очаквах да влезете в спор и не е била това идеята на разговора ни. На финала сме на този разговор. Въпреки това, когато се сблъскват две тези, е най-хубаво от друга страна, защото пък зрителите виждат аргументите в посока на едната и на другата теза, за да се ориентират и те самите в своята позиция. Независимо по какъв въпрос. Господин Манов, на финала сме на разговора, искам да ви попитам. Коя е най-голямата ви тревога към днешна дата по отношение на изборния ден, начина на гласуване? Изобщо имате ли опасения за нечестен, недостатъчно прозрачен изборен ден? О, нечестен, непрозрачен, това естествено имаме всичките тези опасения поради голямото количество купен и контролиран вот, процентно спрямо гласуващите. Но ако се върнем към технологията на изборния ден, притеснението ми е, че все повече Централната избирателна комисия прехвърля, така да се каже, топката на други институции. Сега с машините бил Министерски съвет. Окей, преди 15 дена 6 министъра бяха в ЦИК. Уж да си говорят за това нещо, не се координират или как да го разбираме. Второто нещо, хартията за тези машини, не била ЦИК, ами печатницата на БНБ, която се крие, не отговаря. Ние сме поканили директора на печатницата на БНБ от Обществен съвет към ЦИК да чуем неговото мнение, да сте видяли някъде тази експертиза, били две от независими лаборатории, които ги говорим от сутрин до вечер, включително тази сутрин председателката повтори същото в една конкурентна на вас телевизия. Да. Досадно става една постоянно действаща комисия с заплата на министри. Председателката има заплата на министър, а членовете 90% или 80%, да не могат да се справят с този проблем и да ходят на работа
между два избора по два пъти в седмицата, по час и половина, за параван на транспарантност на изключени микрофони. Значи имаме системен проблем с капацитета на ЦИК да управлява изборния процес. Това е. Не могат да прехвърлят топката на други, не сме и ние виновни. Еми като не сте вие, подайте си оставките да дойдат други. Благодаря ви, господин Манов. Господин Стефанов. Аз мисля, че ако се върнем пак на основния въпрос, защото не може да влезем сега в страшни технически детайли. Може да стигнем до склада, защо не е добре сега този склад да се мести в момента. Мога да ви разкажа как един човек трябва две машини да обслужва, за да стане... Как били да необходими 15 рампи, за да излезат машините, са. Да стигнат на време? За да стане на време всички машини да бъдат обслужени, трябва един човек две машини едновременно. Да, и да не влизаме в тези детайли. Ние вчера имахме разговор по темата и оня ден. Аз съм убеден, че фирмата, която прави това, ще се справи. Централната избирателна комисия, ние имаме много забележки към нея. Но нашия проблем е следния. Хората, които вярват, че изборите са честни, намаляват. Качеството на изборите в България, аз бих казал, не се влошава с тази скорост, която хората намаляват. Това става чрез такива коментари, които ние правим ежедневно по телевизията. Това става чрез коментарите на политиците. Има едно много хубаво изследване. Сега има много такива американско, след като Тръмп и той започна това да прави. Доверието на изборите се изгражда от политиците и какво те говорят на собствените си избиратели. Трябва да започнем да строим това доверие наново, защото няма как хората, ако не вярват на изборите, да ходят да гласуват. И не е проблема в преференцията в чужбина, не е проблема в това, че не може да се гласуват в Бургас, когато си на море. Проблема е политически и социален. Няма смисъл постоянно да занимаваме хората с кладове, с хартии. Да, това са проблеми, които трябва да се решат. Да, Централната избирателна комисия не е променила кой знае какво, не е подобрила процеса чувствително за всички неща, които говорим от години, на българските избори, остават сравнително честни. Втория въпрос, който имаме, колко ще бъде голям купения вод, дали той може да бъде спрян и така нататък. Не може да бъде спрян с някакви палиативни мерки, с повече МВР, защото това е социален проблем, който го имаме от години, ние не му обръщаме внимание. Наистина има хора, които не смятат, че това е проблем да си продадат гласа. Има партии, които не смятат, че това е проблем да го купуват. Това трябва да се промени. С технологии не можем да го променим. Дотим да гласуваме, да вярваме, че това, което сме гласували, има доста инструменти, с които мога да проверим дали резултатът отговаря на това, което всъщност сме поискали. И тогава да говорим. Благодаря ви, господа, за този разговор. Той има своето продължение, така че ще се видим отново живот и здраве с вас. И до финала на кампанията, а вече след 27 октомври ще направим равносметката за това, кого избрахме, как премина изборния ден и в България, и в чужбина. Стефан Манов и Даниел Стефанов в студиото на Твоя ден. Реклама сега и продължаваме напред с политическите ни разговори.